следващата 2008 година, да се погрижи малко повече за себе си и да отделя по-малко време за приятели. Значи това е Владо. Да. Василенца. Последно го пазите, значи най-идеално е да ви Ще го издаваме на български. Ами, да преведем на български. 20 000 екземпляра. Да. Чай сега тук сме седнали. Значи има ли речи или... Не, речи аз да имам, я сега да видим... Да, това е важно част от програмата. Първото ще е тук е нещо, да се завитвам. Лейки билетчето. Я сега да видим сега после. Едно милионче! Айде портфела! Още милиончи! Сега се кажи горе. Милиончи! Аз раздавам бутовка. Там ще чакай. Сега да видим какво става. Още има милиончи. Виж го къде е крил на тя милиончи. Ти си го убедал. Убедал ли бе? Аз ще имаш много. Аз да бъде жорни. Да би жорни. Мой съм беше тия дама. Много милиони. Аз школата Бативчо, Бативчо, едно милионче. Сега си обратно. Прибрал съм ги правилно. Ще аз видим дали съм ги прибрал правилно, май. инвентаризирал ли си по? Дърсе. О, чакам ви още. Как са свършили, бе? Всичко приброено. Да ви благодаря за чувства, които така породихте в нашето съзнание и ни върнахте в тези хубави дни и минути, когато нашите деца бяха близо до нас, макар и на хиляди километри от нас, ние се чувстваме пак едно цяло. Благодаря на всички вас. Благодаря ви, бъдете живи и здрави. Успехи през новата 1900 година.